Здравейте хора, аз съм Теди и днес ще правим различно видео. Знам, че качеството е ужасно, но да. Тъй. Не знам как да го кръстя този клип, но ще е свързано с този незезера. С този незезер е свързан. Ужас. Ох, не се харесвам. Изчакай. Между другото не съм сама, с кучето съм. Връщам се след 3, 2, 1, върнах се. Трябваше да го направя по различен начин, но карайте. Взех си това, защото много ми трябва. Принципно имам и сетена на лента. Защо изглеждам винаги ужасно? Не мога. Много съм зле, между другото. Това даже и не знам как седи. Не знам, аз така съм успела да го нося. Принципно никак не. Ох, откъде да започна? Ето го другото, това, което търсех, между другото. Извинете, загледах се. Между другото искам да си взема още едно от серията на смешитата. Влюбена съм. И това хора ми се изхаби. Имам още малко. Но искам още да си взема. Още едно. Между другото, това имам много. Смисъл да. Аз повече използвам кафявото, защото кафявото ми е любим цвят. Така, извинявам се. Гледах едно клипче хора в TikTok, да. И се чудя за Коледа с какъв грим ще съм. И сега ще ми пиша. Аз чак такива хубави не мога да го правя. Нещо кюти искам. Като за мен, защото... Защо хората просто решават... Това е по-като за мен. Това е по-като за мен, малко не се вижда. Да, ето това е по-като за мен. Мале, това става много черно. Това става по-като за мен, но... И това не е зле. Това е по-като за мен. Ох, съжалявам хора, но просто нямам фотоапарат. И бих искала да снимам фото с фотоапарат. Ама става трудно. Тъй, че това, което е каквото такова смисъл. Не мога да си оправя качеството на лаптоп. Защото от телефона е много тъпо после. Да чакам да се обработват. Докато от лаптопа е по-лесно, защото си ги пращам на имейла и правя там каквото е. Между другото, вече ползвам този гланс. Както и този. Между другото, не за Коледа. На 13-ти. Нека събота ще излизам с една моя приятелка. И се чудя какъв, т.е. не какъв грим. По-скоро, всъщност да, грим ще си сложа. И може би малко ще ви снимам и оттам. Ужас. Ще ви снимам малко и оттам. Как минава един мой ден. Аз не знам дали ви показах някакви неща.
Не знам дали ви показах нещата, които ще имам. Чудя се за някакви неща. Но повече, знаете ли какво си харесах от Пепко едни неща? 8 лева струва, аз имам 85 лева. Добре бе. И винаги като влизам някъде и почвам. Шо Пепко не направим магазин? Колекции. Ох. Даже зачаровах се от Пепко. Трябва да отида на място, за да си... То е по-скоро четки с несесера. Но трябва да отидеш до Пепко, за да го гледаш, за да го видиш това нещо. Не. Аз... между другото, харесах си ето такава чанта. Ето тази чанта. Пак не се вижда майка ти. Отсън се и между другото. Готина има кеф. Защо бе? Светлина изгасва. Буквално това е такова за мишката. Ето такова за мишката. Малко не се вижда. Ето такова. Ето такова за мишката, защото моята мишка няма. По принцип има, но не го ползвам. Глупости. Ползвам го. Ползвам го, но просто вече ми омръзна това. Кринч. Всъщност ви бях май обяснила. Между другото, украсих си стаята коледно. Малко не виждате. Ще го добавя по някакъв начин. Ще се опитам да. Когато си обработвам, може би, видеото, ще го добавя това. Имам ЛХ и гирланд. Това не е кой знае какво. С кучето съм в момента, не мога. Аз защо съм с това още не знам. Коледен кълъв мога да си купя. Сега се осъзнах. Това ще е много готино. Коледен кълъв. Да, ето. Кълъв е за телефон. Влюбих се в кълъв. Това какъв е 15? Кажи ми, че е 15. 100% е 15. Извинете, че така реагирам, но съм влюбена. Имала съм такъв преди. Върнах се в детството.
Малко се разплача тук по време на видеото, ама не ми пука. Добре, как може един кълъв да струва 5,90? Има и с стич. Той е за 11. Аз съм по-така. Това е за... Моя телефон. Този кълъв, може би, с радост ще си го купя. Защото искам да съм леко и в коледно настроение. О, има и такъв. О, S. Какво е S? Размер. В смисъл? Размер. Кълъв е. Значи. Всъщност този ще си взема. 2. Чекайте колко са. 5,90. 10 и... 2 кълъфа ще си взема. Вече изключих. Не, грешка. $11. Добре. Чекай сега. Имам много пари. В смисъл, 85 лева. Така. Сега какъв да ми е плана, много искам 2 кълъфа, значи. 2 коледни, защото аз коледни кълъфи нямам. Имам за преносима батерия. Тъпото е, че тези кълъфи нямат за преносима батерия. Аз понякога не искам да съм с преносима батерия. И ме дразни това. И ме дразни. Ох. Имам все пак 85 лева. И утре ще си взема сатена лента за кадрици, така да се каже. Защо се удрям и черно. За първи път черна. Искам някакъв обем в тази коса. Много ме дразни. Защото винаги е права. Смисъл, вижте я. Права е. Това ме дразни. И искам някакви завъртулки, някакви такива. Не знам. Искам някакъв обем в тази коса. Много ме дразни. Винаги стои едно мазане тук. Добре, отплеснах се. Какво правя? Сега съм съзнала. Имам една шнова тук. И то любима. Аз бях казала, че ще си купувам шноли. Защото половината ми ги няма. Малко стаята ми е бардака, ме ще ми извините. Имах много шноли. Къде отидаха? Не знам. Искам коледен маникюр вече. Днес взех от една съученичка 2 лева. Сложила съм ги в раницата, между другото, тия 2 лева. Ще ги върна утре. И утре, след таскам, ще отида до шилото. Някакъв план се направих. Понякога наистина ми трябва... Всъщност аз имам едно тефтерче тук. Това тефтерче на маки.
Ще си пиша там каквото имам да пиша. Тъй. И трябва, между другото, да си купя един химикал, който да ми е за специални тефтери. Защото имам колко химикали вече в това. Но не всички химикали са ми специални, особено ако са тънки, защото аз много обичам тънки химикали. Аз за какво съм го разтворила това? Ай, ще сложа за последно от кафевия. За последно от това. Да. Много трудно тези капачки. Nike. They got you. But it's some cheese. Ох, не знам, много съм странен тип. Ще се върна и сега, за да ви снимам коледната украса. Броня кажу. Вижте колко е сладък. Много си тъп. След една минута се връща. Така, снимах. Ето, да видите, снимам още. Не, че снимам сега. Но в момента съм спряла на пауза, между другото. Сега в момента го правя такова. Но това трябва да си го изпратя на лаптопа, да го обработя по някакъв начин. Извинете много. Да го обработя и тогава в YouTube да го кача. Не съм кой знае какъв голям експерт. Нали? Ще се опитам много готин монтаж да направя. Защото по принцип преди правех много готин монтаж на видеото. Защо устните ми, на живо устните ми изглеждат много по-странно, отколкото на видео. Тук си изглеждат, на това видео в момента на телефона, дето снимам, изглеждат просто с едно кафеви. Ама тук изглеждат все едно са много кафеви. Не знам как да ви го обясня. Добре, спирам го това телефона. Казах ви, че ще се купувам два коледни кълъфа. Имам около много коледни кълъфа, тъй че искам нещо коледно. Не мога само с такива кълъфи. Въпреки че още нямам протектор на камерите. Нямам протектор на камерите. И не искам да слагам заради кълъфите. Защото кълъфите са да. Но има и кълъфи, които нямат такова. Съжалявам. Така, спирам го това и преминаваме на същинската част. Чао телефона. Хора, между другото, телефона ми на колко процента е, първо да кажа, на 77. Така, и съм на домашния Wi-Fi. Да, що не го кръстихме така, домашен Wi-Fi? Ужас. Още съм си със стария маникюр. Не знам кога ще има да си направя, но имам един чист коледни обици, които това ми стига. Некът 500 обици коледни. Лятото бях... Всъщност... Имах едни снежинки. Но ги подарих. Като видя нещо в сънце, ще си го купя. Не знам дали ви показах, имаме и такива финчиклюшки. Чакайте да ги сложа първо. Има една моя любима песен. Малко. Чакай първо да си махна гривната на Nomination, която струва 1500. Не, базикам се.
Не струва 1500, аз така винаги казвам. Ох, това се едно е много тъпо. Много е гадно, като нямаш отдолу тениска. Като едно мече съм. Много обичам такива. Без пръсти. Ръкавица без пръсти, да. Мама каза, че има и черни. Въпреки, че шапката ми е бяла. Рони, не мога да си отвориш сам ли, бе, брат? Много обичам, много си ги харесвам. И така. Нямам търпение вече да карам ски. Между другото, най-далеко се усетих. Много ще бъде странно този часовник. Ако ще светим тук. Този часовник да го взема на чепеларе. Не знам, толкова ми е смешно. В смисъл, аз най-важните гримове, т.е. това ще си го взема на чепеларе, защото ми трябва да си гримирам. И огледалото може би ще си взема. Вие какво си мислите? Че аз без огледало няма да... Че няма... Много добре. Че аз без огледало ще... Няма... Че аз без огледало няма да седя. Не знам. Нещо такова. Няма да седя. Напротив, ще си го взема. Въпреки, че не знам. Може да си го разлюбя, между другото. Ще си го разлюбя. И ще си го сложа по някакъв начин в багажника. В багажа. Няма да се събере в раницата, хора. Ви какво си мислите? Но този гланс ще го взема в раницата и ето този гланс. Само да не забравя. Трябва да се взема такава, т.е. този и още един кафяв. Значи хора, не знам дали ви казах, но ние с моята... Къде? Аз нищо не съм вадила. Ние с моята приятелка в училище сме така. Примерно, ако аз си купя нещо, тя, примерно да кажем, повечето неща тя би го купила. Примерно, ако тя си е забравила, примерно да кажем парите, ако аз съм тръгнала с повечко пари, аз си купувам нещо и на училище тя като е с пари, си връща жеста. Примерно тя като ми е купила на мен нещо, аз връщам жеста. Може с 5 лева, може и с... Забрах думата. Може и с... Нали, не хартиени 5 лева, с 5 монети. Монети, да. Няма значение, в смисъл... Няма значение дали ще е 10 лева, 5 лева. Това е... В смисъл, това е жест към... Аз към нея и тя към мен. И доверието. Малко се вдъхнових така. Като цяло това видео, не знам. Не знам какви... Как се казва? Фончета да слагам. Защото винаги от клипа част от клипа. Тъй, че от Pinterest нещо, което ще извадя. Да, но... аз изтрих капката на лаптопа. Това е много тъпо. Върнах се. Тъй. Като цяло това видео не знам как ще го кръстя. Неща, които казвам. Може би не знам. Концепцията на това видео, примерно какво ще носи, какво ще нещо носи. Може би какво ще облека, какво ще нося като грим за Коледа. Между другото да ви се похваля, с коледни чорапи съм. Трябва да си ги дигна малко тия коледни. Имам и още едни коледни чорапи, но просто тия намерих. Имам и едни май зелени. Да, се съсети. Така, между другото днеска, като се пребрах малко. Хора, между другото, сега, една история. Не точно история, а от днеска. Днес е 8. Аз ям мандарина и се прибирам към вкъщи.
Бях при една колежка на мама, една приятелка, една приятелка на мама, която работи в детска градина до нашето училище. Така, понеже имах едно портмоне, което аз не го ползвам, и такова, аз не го ползвах това портмоне и нямаше какво да го правя. И викам, това портмоне на кой да го дам? Дали на съученичката ми на сестра й или на приятелката на мама, че нейната дъщеря. И реших да го дам, защото бях казала на мама, че ще го дам на приятелката на мама за дъщеря й. Много сложно обяснявам. И това направих. Мама днеска щеше да ми дава 5 лева, за да си купя тази сетенена лента, прочутата сетенена лента за глава, за кадрици, защото много държа да съм с кадрици. Да. И сега не ми се получава. Пробвам по някакви различни начини. Такова. И аз, нали, съм и това портмоне вече е за това момиче. Тя ми е като сестра. Аз дали приятелка на... Дали колежките на мама, че нейните деца... Че тяхни... не мога да говоря. Че тяхните деца са ми като сестри или братя или там каквото. Не знам, аз винаги така го казвам, защото съм по-голяма. От тия всичките деца. Тъй. Дадох и го, поговорихме си и викам, става, защото аз гоня и автобус, смисъл. Трябва да пиша домашни такива работи, да учат, нали. И, защото те са 2 мандарини, тя ми дава мандарината и аз викам, ще изям, нали. Но те ще ям по пътя пръвам, до вкъщи пръвам. Тъй, става и 45. Не. Много смешно, става и 45. Така. Викам, нали, да се оправя. И, Рони, ти буташ вратата. Ох, ще му отворя после. Забравих смисълта. Да. Аз гоня автобус. Така. Понеже нашето училище е, така се каже, на другия край на града. Защото аз живея на другия край на града и училището е на другия край на града. Малко станах ниска, извинете ме. Така. Съжалявам, че станах ниска, но просто исках да пробвам нещо, защото преди не ставаше. Такова. Много смешно. Смисъл, защото аз проверявам колко часа имам идва автобуса. Така. Моя Бог чу моите молитви. Исках да закъснее, за да мога да стигна, защото ако не закъснее, аз ще го пропусна. И ще се пребера примерно в 3. Така. То има нещо вярно, че съм се пребрала наистина почти в 3. Не в 3 бях къщи. 2 и нещо. Тъй. В смисъл, от 1:50 до... Аз ще се замотая. В смисъл, ходих и до книжарницата. И това си го имате на предвид, защото химикали, аз съм не фенка, луда съм по химикали. Имам 100-500 химикали тук. И не знам за какво да ги използвам. Половината съм ги изхвърляла през времето. Като съм, нали... Тъй няма значение. Аз бягам. Бягам, за да не си изтърва автобуса. И после осъзнах, че е закъснял, между другото. Тоест, погледнах го във Варна трафик и видях, че е закъснял. Стига бе! Тъй. И сега като... Защото, нали, 209. Понеже не бях яла. Ядох такова. И видях едни кученца. Много сладки. И такова. Те са 4. Много са сладки.
Мама и баба се базикаха, що не ги взе. И аз викам, да, взе ги. Не исках да ги взема, ама те са страхливи. И реши да им хвърля там, което ми остана от днескашната закуска. Защото аз не съм такива. Не бяхме и до магазина с моята приятелка все пак. И реших да ги нахраня. То половината отида за майка им, или не знам. За голямото куче отида. И мандарини бях. Не, аз не бях хвърляла мандарини. Викам, кучетата ядат ли мандарини? Нашето всичко яде. И викам, нашето яде ли? Не нашето. Кучетата, другите ядат ли мандарини? Аз реших да им хвърля мандарини, защото ми остана в джобовете. Защото исках да го доизям, нали, по пътя и видях тия кученца. Много смешно беше. Направо не мога. Рони, имаш ногти. Отвори го. Иначе много сладко. Хвърлях там, колкото имах. Хвърлях още, не знам. Поне някакво добро дело направих. Смисъл, нали, добро. Да ги нахраня, защото студено на всичкото отгоре. Аз замръзнах. Всичкото отгоре, ръцете ми бяха студени, ама ледено студени. Краката ми всичко беше студено. Главата ми не е тя топла, както винаги. Викам, поне да са нахранени. Там студ. То нормално. Викам, поне да са нахранени, защото те кучета да седят на студа и гладни. Не ма кефи. И поне да са нахранени. Тя майката, нали, кучето, майката нещо там яде, отиде си. Между другото, аз минавам покрай едно пътче между Чернозец Храбър и детската градина. И има едно пътче и толкова. За колкото да минеш. Много зли.com е в момента. Ето да видите. Гоша! Рони! Не бъде тъп. Не бъде тъп, между другото. Топ природата е. Гош! Не се бори. Мисли, че е видно, бе. А пак днеска... Да. Оле, мога ще се разплача от смех. Ей, така погледна. Чакай си да му отворя. Ей, пазикъл. Ще стоиш при мене. Ще стои при мене. Ти биби. Това бебе. Рони, ще кажем ли цао? Цао. Не мога да говоря. Ще кажем ли чао? Ще кажем ли чао? Чао. Малко го тормозя. Не искам да го тормозя в клипчета. Чао. Много го обичам. Ще се опитам да го... Обработката да му е такава. Чао. Чао и до... Не знам. Може би... На 19. Ще ви излъжа. Когато пусна видео, тогава... Кой ви казвам какво, кога, къде, защо. Чао!
Така, снимам ви колената украса. Да. 3, 2, 1. Та-да! Не кой знае какво. Чакайте да ви покажа далече. Не кой знае какво, просто една лъха, подаръци и тук един гирланд. Иначе да ме извините за бърдака тук. Ще ме извините. И ето клипа, дето снимам в момента. Чакай. Трябва да си... Не знам. Скучно ми е така. Ето го кучето, между другото. Показвам го в клип. Аз не съм спрем от клипа, но продължавам. Много съм странна на клип. Мога да чувате печката, защото е пусната. Чао от тук. Връщам се там. И сега съм там. Опа! Сега в момента го правя такова. Но това трябва да си го изпратя на лаптопа, да го обработя по някакъв начин. Да ми извините много. Да го обработя и тогава в YouTube да го кача. Не съм кой знае какъв голям експерт. Нали? Ще се опитам много готин монтаж да направя. Защото по принцип преди правех много готин монтаж на видеото. Защо устните ми, на живо устните ми изглеждат много по-странно, отколкото на видео. Тук си изглеждат, на това видео в момента на телефона, дето снимам, изглеждат просто с едно кафеви. Ама тук изглеждат все едно са много кафеви. Не знам как да ви го обясня. Добре, спирам го това телефона. Казах ви, че ще си купувам два коледни кълъфа. Имам около много коледни кълъфа, тъй че искам нещо коледно. Не мога само с такива кълъфи. Въпреки, че още нямам протектор на камерите. Нямам протектор на камерите. И не искам да слагам заради кълъфите. Защото кълъфите са да. Но има и кълъфи, които нямат такова. Съжалявам. Така, спирам го това и преминаваме на същинската част. Чао телефона.